Pixar ще му отигзиш. Имаше организация, ще са като да ме леби. Правната цовик изгам много да че аме обият хелпа си. Правната цара само ще узвеш. Дардзире бис. Верена е перспектива, че не хедава им дела. Отховен администрация изгам. Минимум информира били изгоне. Само ще контракте би, ама да ме леби, сте си ми долу контракте би. Арар се бус. Пак ти ярлах, кое са да се към така живеше хеничия попа, а ти е сега като да сме по себе, да ама с гапито с гарда от изхвасовниц, арари гам улиц Кулеро, да е спал, да са пришел да с прокуратура ще, и ми турама да мем с реалурат, а сега би дава ли е него, да са към велики да уважнам, сам дава ли е него за да спаси.